Президентът посочи отново Димитър Главчев за служебен премиер и намекна за смяна на вътрешния министър. Настоявам вашето правителство да издигне в свой основен приоритет противодействието на купения и контролиран вот. Основната ми задача в тази посока ще бъде да се свали, ако може, политическото напрежение. Повдигат обвинение на нападателя, ранил с нож фармацевт в София. Очевидци говорят пред нова. Започна да крещи, да ни обижда, да псува. Политически скандал, след като Възраждане Варна публикува списък на учители, подписали се срещу закона, забраняваща ЛГБТИ и пропагандата в училище. Над 6000 зрелостници се явиха на поправителна матура, само двама от тях за повишаване на оценка. Откриха уникално тракийско погребение с златни накити край Тополовград. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте в четвъртък. Димитър Главчев отново получи от президента Румен Радев мандат за съставяне на служебно правителство. Главчев ще трябва да представи състав на кабинета си до понеделник. Държавният глава настоя за промени в състава на сегашното правителство. А целта е да се докаже, че няма да има политически зависимости при организацията и провеждането на изборите. Основната промяна трябва да бъде освобождаването на вътрешния министър Калин Стоянов. Затова настояха част от политическите сили в парламента. А вотът за 51-то народно събрание ще бъде в края на октомври, стана ясно от днешната среща в президентството. Нашите репортери разказват. Започваме с Мия Димитрова и поредната процедура за служебен кабинет. Добър вечер, Мия. Здравейте, втори опита за съставяне на служебно правителство в рамките на 50-тият парламент. Ако всичко е наред сега, това означава, че следващата седмица 104-то правителство ще положи клетва пред Народното събрание. Държавният глава даде днес 4-дневен срок на Димитър Главчев да прецени дали той иска да направи промени сред министрите си, като намекна обаче, че според него такива са необходими, ако иска кабинетът да бъде успешен. От своя страна Димитър Главчев за сега не дава конкретика за това дали ще направи промени сред министрите си и всичко това на искането, на фона на искането за освобождаването на вътрешния министър Калин Стоянов. Още в репортажа. За втори път, само за няколко месеца и след втория кръг преговори, президента даде втори служебен мандат на Димитър Главчев. Тази отговорност отново се върна върху вас. Аргументира се с отказите, получени при вчерашните разговори и спречките от европейското законодателство за ръководството на Българската народна банка. Не е редно кризата в една институция да бъде гасена с разпалване на пожар в друга институция, при това изключително важна за финансовата и икономическата стабилност в труден за страната ни момент. Президентът посъветва премиера да направи анализ на грешките на кабинета, за да има по-голям успех втория му мандат, ако той бъде успешно изпълнен. Върху ръководеното от вас правителство се породиха съмнения за зависимости от определени политически лица. Вие ги отрекохте, но днес получавате с този мандат реалната възможност и да ги опровергаете. Винаги може човек да се справи и по-добре. Но аз нямам от какво да се срамувам. Спекулации за политически зависимости могат да се правят и те са обикновено свързани точно с предизборна агитация. И за съжаление обаче, то като че ли през целия период си беше една предизборна агитация. Успехът на този мандат зависи от кадровите смени в новия кабинет, Главчев обясни още Радев. За да стане това, следва на първо място, според мен, да предложите внимателно обмислени промени в състава на правителството. Основната ми задача в тази посока ще бъде да се свали, ако може, политическото напрежение, тъй като то е на доста високо ниво. До голяма степен ще бъдат оправдани очакванията на всички. Без директно да иска рокада в МВР, президентът настоя за гарантиране на честния вот.
Настоявам вашето правителство да издигне в свой основен приоритет противодействието на купения и контролиран вот. Да мобилизирате в пълна степен силите на българската държава за борба с това уродливо явление. Заповядайте. Държавният глава даде 4 дни на Главчев, за да се справи с поставената задача. А след закритата среща с президента, Главчев отново остави въпроса за Калин Стоянов за след няколко дни. Още сме в процедура. А ще разберете в понеделник какви промени и дали ще има промени в проектокабинета, който ще дам за подписване на указ от президента. За новините на Нова, Мия Димитрова. Сега да обобщим. Най-късно до вторник България би трябвало да има своето поредно служебно правителство. На 26-ти понеделник Димитър Главчев трябва да върне на президента папка със състава на новия си кабинет. Държавният глава издава указ за неговото сформиране, а след това и указ за извънредни парламентарни избори. Румен Радев заяви, че те ще бъдат на 27 октомври, което пък означава, че указите ще бъдат издадени във вторник, 27 август. Това е така, защото по Конституция максималният срок, в който трябва да се проведат избори от издаване на указа, е 2 месеца. Очакват се и промени в новото служебно правителство. Президентът е повече от категоричен, чухте, че не желая в него вътрешния министър Калин Стоянов. Междувременно тази седмица на Стоянов беше обещано лидерско място в листите на партията на Делян Пеевски, а МВР шефът не се отказа от него. А новината, че Главчев ще вземе за втори път поста на служебен премиер, доведе до остри коментари от политическите партии в парламента. Мариана Турманова събра реакциите. Мариана, добър вечер. Добър вечер. Партиите в парламента разкритикуваха Димитър Главчев за това, че не съобщи веднага дали ще има промени в министерския състав и по-конкретно поста на министъра на вътрешните работи. Част от тях изразиха и опасения за това, с кой може да бъде сменен Калин Стоянов, а от ППДБ заявиха за Главчев, цитирам, по делата ще го познаем. ГЕРБ и ДПС днес не коментираха темата. Във фейсбук профила си съпредседателят на ППДБ Кирил Петков написа: нов човек на Пеевски в МВР или честни избори? Това е въпросът към Главчев. Според Петков, ако служебният премиер сложи на поста, цитирам, Темелакиев, Илков или друго скрито прокси на Пеевски, ще е прах в очите на хората. Съмнение изрази и лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Дори да бъде махнат Калин Стоянов, с оглед на много тежките зависимости на сегашния министър-председател Главчев от Пеевски, нямаме абсолютно никакво доверие, че следващият министър на вътрешните работи, без значение как ще се казва, дали ще е Калин Стоянов или Стоян Калинов, няма да извърши абсолютно също нещо, което извърши неговия предшественик, а именно да отвори чадър над купуването на гласове. И очаква развръзката в понеделник. Представете си, че Главчев занесе папка, в която фигурира името на Калин Стоянов. От БСП смятат, че Главчев не трябва да е служебен премиер, но обвиниха не президента, а промените в Конституцията. Затова са готови с предложение за връщане на старите текстове. Отказвам да даде категоричен отговор дали ще остане този министър. Потвърждава нашата констатация и ние потвърждаваме, че господин Главчев не може да даде гаранции за своята безпристрастност. Ако щете и поради действията му, и днешното му действие, и политическата му биография, която е видимо свързана с една определена политическа сила. Въпреки това нямат намерение да бойкотират клетвата на служебното правителство. Ако има клетва във вторник, парламентарната група на БСП ще бъде на тази клетва. С позиция във Фейсбук излезе и лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов. В нея заявява, че Калин Стоянов е само повод, причината е, цитирам, нелепата конституция, която е рожба на своите бащи. Христо Иванов, Кирил Петков, Асен Василев, Бойко Борисов и Делян Пеевски. Според Трифонов, каквото и да е името на следващия министър на вътрешните работи, той отново ще бъде в услуга на някой от своите бащи. От ГЕРБ заявиха, че ще коментират утре след анализ на ситуацията и заседание на политическите им органи, а ДПС запазиха мълчание. За новините на Нова, Мариана Турманова. Обявиха бившия директор на Българската банка за развитие Стоян Мавродиев за национално издирване. Той е обвинен за длъжностно присвояване в особено големи размери заради необезпечен кредит от 150 милиона към фирма, свързана с Румен Гайтански. Прокуратурата и антикорупционната комисия откриват законови нарушения при отпускането на кредита. Преди дни властите претърсиха адреси, свързани с Гайтански и Мавродиев. По случая беше задържан адвокат Иван Георгиев. По-късно го освободиха срещу парична гаранция от 50 000 лева.
Гайтански се предаде доброволно и в момента е в ареста. Ако Мавродиев не бъде открит в страната, ще бъде издадена европейска заповед за арест. Повдигнаха обвинение за лека телесна повреда на мъжа, нападнал фармацевт в собствената му аптека. Той беше прият в Пирогов с прободна рана и сериозна кръвозагуба. Нападателят влязал, за да си купи капки за нос, но се държал агресивно и аптекарят му направил забележка. Иван Кънчев продължава тази история сега. Иване, слушаме те. Здравейте! След забележката от страна на аптекарят, 57-годишният мъж излиза от аптеката, събува джапанките си и се връща с нож. След това ранява служителя и изчезва на мястото, пристига спешна помощ и полиция, а след кратко издирване мъжът е заловен. В дома му са открити и наркотици, а както вече чухте, прокуратурата му повдигна и обвинение. Преди да дойде спешна помощ на мястото, което всъщност се случва доста бързо, тук пристига треньор по фитнес, който работи в залата в съседство и оказва спешна помощ. Днес аптеката работи, но страхът у хората остава. Инцидентът се случва в тази аптека на булевард Шипченски проход. Дойде един човек в неадекватно състояние, държеше се грубо, искаше капки за нос. Ние всички бяхме заети, просто нямаше как да стане. Напрежението ескалира. Започна да крещи, да ни обижда, да псува и просто колегата пострадалия се опита да ни защити и съответно той извади нож и го наръга. И тя му каза, ще ви обслужа и чакайте само да приключа с преди вас клиента и сте вие, нали? И той взел да вика, да псува, да буйства и колегата излезнал да му каже да напусне аптеката. Той излиза, събува си джапанките пред аптеката, вади нож и се връща обратно вътре в аптеката. След нападението всички бягат от аптеката, но в този момент вътре влиза Христо Ченов. Видях дългогодишния служител на аптеката, беше седнал на един от столовете. Оказах му първа помощ, беше прободна рана в лявата мишница, вътрешната страна. Задържаният 57-годишен мъж е с богато криминално досие. Има 3 осъдителни присъди и опит за самоубийство. Районната прокуратура вече повдигна обвинение за нападението. Да, нелепа ситуация можеше да коства наистина човешки живот. Просто като се замисли човек, нивото на напрежение, на агресия в хората, просто трябва да си дадат сметка и да носят хладно оръжие. Просто на сантиметри е било от сърцето, от голяма артерия. Сега малко има страх вече, понеже те много такива идват, но за сега са ни обиждали само. До такива случаи не се е стигало и не знам. За новините на Нова, Иван Кънчев. Черен списък, който включва варенски учители, беше разпространен в социалните мрежи от местната организация на Възраждане. В списъка са изредени учители, които са се подписали против промените в закона за училищното и предучилищното образование. Малко след като беше публикуван, списъкът беше изтрит. Софи Цветкова с повече информация по тази тема сега. Добър вечер, Софи. Добър вечер. Имената на 26 учителя, също и работните им места бяха публикувани за кратко във Facebook страницата на Възраждане Варна. Публикацията се призовава родители да търсят обяснение от директорите на училищата, които са включени в този списък. Посочените преподаватели не одобрявали промените в закона, с които се забрани пропагандата на нетрадиционна сексуална ориентация в учебните заведения и направили подписка. По думите на лидера на Възраждане, това са само част от всички над 800 учители от различни градове в страната, които са се включили в тази подписка. В публикация с нощи авторът на подписката Борис Илиев заяви, че има редица заплахи към учители, както и че няма да допусне злоупотреба с достоинството на колегите си. А темата предизвика и политически отзвук. Имена, работно място, както и сфера на преподаване на 26 варненски учители бяха оповестени публично. Причината – подпис срещу поправките, които забраниха пропагандата на нетрадиционна сексуална ориентация в училище. Целта е родителите да знаят кои са учителите, които искат да прокарват такава хомосексуална пропаганда. Ние ще пуснем сигнал срещу тези, които са организирали тази подписка. Под номер 23 в списъка е записана Елица Матеева, художествен ръководител във Варна. Споделя, че поправките в закона поставят много въпроси и за работата на учителите. Ако пусна сега филм на Пиер Пауло Пазолини, след като той
по биография е с нетрадиционна в рамките и параметрите на разбирането на този закон. Творческа биография, житейски път, дали няма да бъде някаква пропаганда. Споделя, че участието и в списъка я притеснява. Очаквам следващия път една звездичка жълта да ми сложат или нещо от този род, за да ме сочат с пръст, а може би следващия път трябва да ме изгорят и като Жана Дарк, не знам. Черният списък предизвика и политически реакции. Съпредседателя на Продължаваме промяната Кирил Петков първо публикува, че няма да допусне, цитирам, списъкът на Шиндлер в днешна България, а малко след това редактира публикацията като смени със списъкът на омразата. Той заяви, че това е пример за политическа пропаганда в училище. Възмущение изрази в социалните мрежи и Георг Георгиев от ГЕРБ СДС. Аз като вице-президент на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа и още няколко мои колеги не дадохме своя глас в подкрепа на легислатурата, която твърди, че без всякакво основание лишава група от обществото ни от базови човешки права. В позиция до медиите, Министерството на образованието подчерта, че в системата няма да бъде допусната никаква форма на дискриминация и репресия към учители, ученици и родители. Поправките в закона, с които се забрани пропаганда на нетрадиционна сексуална ориентация в училище, бяха приети преди 2 седмици. Промените предизвикаха редица протести за и против корекциите в закона. За новините на Нова, Софи Цветкова. Ден за поправителен държавен зрелостен изпит. Близо 6400 12-класници имаха право да се явят на първа задължителна матура днес, след като през май са получили оценка слаб 2. На 41-и въпрос учениците трябваше да избират между есе на тема «Щом любов нямам нищо, не съм» или съчинение върху стихотворението на Христо Ботев «До моето първо либе». Ана Карадакова ще ни разкаже за емоциите от днешния изпит. Матурата днес беше не само поправителен, а и повишителен изпит. За първи път зрелостниците, които са недоволни от оценките си през май, могат да направят втори опит и да ги повишат днес. Като оценката няма да се вписва в дипломата, но ще се използва за кандидатстване в университет. Едва двама обаче са учениците, които са се възползвали от тази възможност през днешния ден. А иначе интересно е да кажем, че около 5000 зрелостници се явиха повторно на матурите в опит да изкарат оценка различна от слаб 2, а 1400 не се възползваха от тази възможност. И още сред всички около 917 000 комбинации от въпроси, зрелостниците на днешната поправка трябваше да разсъждават по теми за любовта. Дали обаче Ботев ги затрудни или пък разпознаха ли текстовете от Евангелието в темата на есето, вижте. Учила съм, даже и до снощи съм учила. 3 месеца преди първия си опит да положи успешно задължителната матура по български език, днес Ани се явява повторно. При Панинкамъкът първият път се отказал последният 41-и въпрос. Там с АБВ са лесни. Няма как да не ги знаеме правописните грешки, но просто есето не съм останала и това ми е грешката. Просто в този момент бях бременна и 10 дена по-късно съм родила и просто се налагаше да излезна. 1, 2, 3. И този път въпросът, който вълнуваше силно зрелостниците преди старта на изпита, беше какво се крие зад изтегляния рано сутринта в Министерството, вариант 10. На Христо Ботев борба да ми се падне. Това съм се приготвила, но ще видим. 3 часа по-късно с първите излезли от изпитните зали дойде и отговорът. Вариант 10 на последния въпрос даде избор между есе на тема «Щом любов нямам, нищо не съм» или интерпретативно съчинение със заглавие «Животът, любовта и смъртта» върху стихотворението на Христо Ботев «До моето първо либе». Това съм си избрала за Ботев, нали? И съм доволна от резултата. Лесно беше. Поне 4 или 3 дори, пак съм доволна. Но повечето по традиция решиха да пишат есе. Ако нямаш любов, нямаш нищо. В смисъл, не си нищо. И те вдъхнови, разбира. Да, абсолютно. Моя история се написала в есето. Разказах с 2 думи какво е любовта. 140 училище в София на изпит днес се явиха над 70 зрелостници. Само един от тях с надежда за по-добър резултат. Изкара, между другото, много добра оценка май месец, но реши, че може повече и сега ще се яви отново. Тази година е първата, в която зрелостниците имат тази възможност, но желаещите са малцина. Съвсем малък е броя, не повече от 2. Но вероятно ще се възползват в бъдеще, в следващи години. Утре над 2000 зрелостници ще имат втори шанс да положат успешно втората си задължителна матура за завършване на средно образование.
Проблемите с ниското ниво на язовир Копринка продължават. След като защитени сетрови риби от развъдник в язовира започнаха да измират, природозащитни организации твърдят, че проблема става все по-голям. От днес е започнала и цялостна проверка за това как се управлява водното стопанство. Още от Георги Манев за това. Жоро, здравей! Здравейте! Това зад мен е основната вода в Казанлъшкият язовир Копринка. Тук прииждат хора от цяла България с идеята да направят улов на трофейни риби. И да, след алармирането за все повече мъртва риба, не само в развъдника за есетрови риби, където се опитват да спасят 20 тона есетри, това е поводът и за спешна проверка, която е инициирана от областният управител. Начинът на изпускане на водите, законни ли са тези изпускания, какви са договорите, кога са подписани. Всичко това ще стане ясно и ще бъде взето решение дали да бъде спряно източването на язовира. Утрешния ден очакваме отговор на този въпрос. А иначе въпросът, който повдигнаха рибарите за това възможен ли е масов замор на рибата тук, е наистина изключително актуален. През вчерашния и през днешния ден температурата на водата, която е измерена в язовир Копринка на няколко места, е от близо 30 градуса. Това заедно с липсата на кислород е основният проблем, който може да доведе до този замор и до истинска екологична катастрофа, тъй като тук има буквално стотици тонове риба. Повече за този проблем разказват нашите събеседници от Централната рибоопазваща организация и собственикът на развъдника за есетрови риби тук в язовира. Той язовир трябва да има един стопанин, според мен. Само това е решението. Един стопанин, който да носи отговорност. Сега носят няколко министерства отговорност и го резултата кафе. Проблема е, че той язовир е падал и други години на това ниво. Дори малко по-ниско е бил язовирът 2017 или 2018, ако не се лъжа, само че беше септември месец, късно. 27 градуса е доста висока температура и ниския кислород, това е пагубно за рибата. Не може да изпускаме вода за земеделци и рибата тук да умира. Ако продължава да спадат язовира и при лошо обстоятелство е напълно възможно рибата да започне масов замор. Ще се замърси цялото поречие на река Тунджа, съответно и помпите за Стара Загора. Ще бъдат замърсени. Проблемът с безводието в страната се задълбочава. Големи градове като Плевен и Ловеч продължават да са на режим. А на този фон магистралният водопровод, захранващ с вода двата областни центъра, се оказва пробит повече от година. По темата, провокирана от зрителски сигнал, работи Мартин Георгиев. Мартине. Добър вечер. Намирам се пред ВИК Ловеч, разпределителният център на водата, която отива за двата областни центъра, Ловеч и Плевен, които ги мъчи безводие и суша и продължават да са на режим. Нашият екип тръгна по следите на един сигнал за изтичаща вода повече от година. Така ли е наистина и има ли разходване, прахосване на ресурс в нищото край Ловеч? Проверихме и вижте какво установихме. Това е железопътен мост на 4 км от центъра на Ловеча. Под него върви поточе, което хората си мислят, че идва от естествен източник сред природата. Това се тече от зимата още. От зимата тече още? Да. Течът обаче е повече от една година. Тръгваме срещу посоката на водата, която е образувала своя малко корито. Стигаме до извора. Шахти на ВИК, които не са заключени. Тук извира вода, а има и доста разклонения с водомери и без водомери. Водата именно оттам тръгва и продължава 2-3 км надолу до пътя Ловеч-Троян. От ВИК Ловеч, които разпределят водата за Ловеч, Плевен и Троян, знае ли за теча от шахтата на магистралния водопровод? Имаме информация за от миналата година. Количествата, които изтичат, не са големи. Ремонтът на аварията бил труден. Труден е ремонтът, тъй като е в дебелостен на бетон дебелостенен на шахтата, свързан е с много къртене. Ремонтът му е свързан с двудневно спиране на магистралния водопровод. Според бившият министър на околната среда и водите, решение на проблема с безводието има в две направления. Да не се продава вода на вецовете, да се оправи преносната мрежа, защото загубите са голями, защото до година може да имаме голям проблем. А изтичащото количество вода от шахтата край Ловеч е 3 литра в секунда. Или 1 кубик на 5 минути. 12 за час и така повече от година. За новините на Нова, Мартин Георгиев.
Сега към Чикаго, където губернаторът на Миннесота Тим Уолтс официално прие да бъде вице-президент на Камала Харис. Освен политическите речи, делегатите и зрителите видяха звездно шоу с много музика. В залата имаше и българи. Интересните моменти сега от нашия кореспондент Ясен Дараков. Ясен, здравей! Таницо, здравейте! Тук продължават репетициите за голямата нощ на Камала Харис тази вечер, когато тя официално ще получи и ще приеме номинацията си за кандидат-президент. Но това, което е ясно, че демократите се опитват да превърнат това не просто в кампания за Белия дом, а в национално движение, базирано на радостта и оптимизма. И точно в унисон с това беше с нощното Dance Party с участие на звезди като Опра, Стиви Уондър и Джон Ледженд. Звездите подгряха появяването на сцената на губернатора на Миннесота Тим Уолтс. Кандидатът за вице-президент, който допреди 15-ти на дни не беше популярен на националната сцена. От щаба на демократите смята, че той е директната им връзка с избирателите от работническата класа. Бивш военен от националната гвардия, учител, треньор по американски футбол. Ние сме в края на мача. Губим с гол, но сме в атака. И топката е в нас. Напредваме по терена. И имаме правилният отбор. Камала Харис има характер. Камала Харис има опит и е готова. Нашата работа е да осигуряваме защитата и да блокираме атаките. За Опра Уинфри, респектът и благоприличието са на бюлетината през ноември. Нека изберем истината. Нека изберем честта. Нека изберем радостта. А защото това е най-доброто от Америка. Но преди всичко, нека изберем свободата. Тук се случва история и исках да съм част от това. Добрина Устин е имиграционен адвокат. Пътува е от Далас, щата Тексас, за да бъде на конференцията на демократите. Чувствам привилегирована да бъда тук и не само за мен си, но също и за много от клиентите, които представям. И особено като имигрант да видиш, че всъщност това е Америка. В момента много чуваме от хора, които казват, ами Хилари Клинтън, ако не може да спечели, защо Камела ще спечели? А да не забравим, че вече не сме 2016-та. Гостите на партийната конференция са и 20-тина посланика от страни от Европейския съюз. Те участваха и на конференцията на републиканците през юли. България е представена от генералния ни консул в Чикаго Светослав Станков. Много е важно България да присъства и на двете партийни конференции, за да можем да следим динамиката на политиката в Америка, така че да създадем необходимите контакти, която и администрация да бъде в Белия дом от началото на следващата година. Ние да по възможно най-добрия начин да покажем кои са нашите национални интереси, да създадем една атмосфера на диалог, която да предразположи тяхното реализиране. А Доналд Тръмп се появи на митинг зад бронирано стъкло. Това са новите мерки за сигурност заради атентата срещу него в средата на юли. Митингът в Северна Каролина беше първият на открито. След речта си Тръмп все пак прекара известно време в ръкостискания с някои от участниците. По време на изказването си бившият президент не изневери на стила си да предсказва тежки кризи и драматични събития, ако американците не изберат него. Ако другарката Камала спечели през ноември, Третата световна война е практически гарантирана. Тя разрушава всичко, до което се докосне. Погледнете живота й. Беше районен прокурор в Сан-Франциско. Това място отиде в ада. Тялото на изчезналия британски милионер е било открито на потъналата край Сицилия яхта. Издирвателните екипи вече намериха петима от смятаните за изчезнали шестима пасажери. Италианските власти не обявяват имената, но според източници на местните медии се търси само тялото на 18-годишната дъщеря на милионера Майк Линч. Яхтата потъна преди 4 дни, но и до днес е централна тема в новините в Италия и в Великобритания. Мистерията се засилва допълнително от това, че почти по същото време, в което се е отдавил Майк Линч, в Великобритания е загинал и един от най-близките му сътрудници. Той е бил блъснат от кола. Двамата бяха основни обвиняеми в шумно дело за корпоративно сливане на стоеност 11 милиарда долара. През юни съд в Калифорния ги оправда.
още не е ясно и как е потънала 56-метровата луксозна яхта. Ако погледнем към екстремните метеорологични условия по време на инцидента, ако това е било водно торнадо, както изглежда, бих го определил като случай от типа черен лебед или събитие с огромно въздействие, но с малка вероятност да се случи. Всички индустрии, не само морската, се сблъскват с такива събития. Колко подготвени сме? От решаващо значение е какво е причинило накланянето на кораба под такъв ъгъл. Дали е станало заради кила, дали част от платното е излязло извън мачтата или просто вятърът е бил екстремно силен. Уникални находки разкриха археолози край Тополов град при спасителни разкопки на трасе на фотоволтаичен парк. Според археолозите става въпрос за кладно погребение на знатен тракиец, който е бил част от римската армия. Погребан е с много златни накити. Когато преди няколко дни археолозите започват проучване на терена за трасе на бъдещ фотоволтаичен парк край село Капитан Петко Войвода, нямат представа, че ще разкрият уникални находки. Това е късмета на науката, късмета на всички. Под пръста се разкрива кладно погребение на воин от началото на римската епоха. Въпреки че огънят на кладата е унищожил част от среброто, има запазени уникални златни бижута, а всичко говори за това, че той е бил изключително богат. Има един изключителен ловен нож с сканията, на която е украсена с скъпоценни камъни, с мотиви, които в Тракия от този период не сме срещали. Войнат е погребан заедно с коня си, който също е покрит с бруя с златни апликации. За разлика от повечето могили в региона, тази е оцеляла от иманярските набези. Няма каменен кожух. На много места, докато проучвахме горната част на, нали, сваляме пластове, имаше дупки от шишове. Мястото към момента се охранява от полиция. След като бъдат извадени от земята и реставрирани, за артефактите ще бъде изграден специален трезор в Тополов град. Проучваме стъпките и ще бъде направено всичко необходимо за реализирането на тази зала. За новините на Нова, Димитър Иванов. На финала връщаме лентата назад към игрите от близкото минало. Столичния парк Заимов беше организирана лятна олимпиада. Но вместо в класически дисциплини, участниците се състезаваха с стъклени топчета и фунийки. Каква е целта на инициативата, ще ни разкаже сега Запрян Запрянов, който е на мястото. Добър вечер! Добър вечер. Нека първо да кажа, че тези своеобразни летни игри, които бяха организирани тук в столичния парк Казимов, вече поприключиха. Участниците, сред които най-вече деца, играеха освен на фунийки, освен с стъклени топчета, още с ластици, с въжета, с обръчи и с водни пистолети. Разбира се, не става дума за състезание в истинския смисъл на тази дума или за такива със състезателен характер, тъй като целта на организаторите от район Оборище е най-вече да си спомним за детството, за онези вече позабравени игри, преди смартфоните да дойдат на мода. Но нека да видим още в репортажа. Къде ми са детските книжки? А вие пазите ли своя прашен съндък? С стъклените топчета, водните пистолети и гумената футболна топка. Забравих ги вече, амин. Помните ли, когато играехте навън? И как се решаваха споровете? Донеси топката. Донесем аз ритмал там. Но колко бързо избледняват спомените? Питаме Албена и Снежана, две пораснали деца. Коя е любимата им игра от детството? Ръбче. На тротуар или, нали, в ръбчето, хвърля се топката и топката идва, нали, пак до тебе. Ай, се брои, то се броеше. Нали, да. То се броеше, да, как беше, по 5, по 10? Според други, игра номер едно от близкото минало категорично е тази на фунийки. Необходима ни е една тръба, която изстрелва фунийката. Необходима ни е леко гланцирана хартия, изключително лесно хартия, се прави. Нали, завиваме хартията, леко наплюнчваме върха, за да може да не влиза въздух и да лети фунийката. Секунди по-късно влязох в първия си дуел на фунийки с кметицата на район Оборище. Две, три! Много сме добри и двамата. Да. И двамата оцелихме за протокола. За разлика от играта със стъклено топче. Екшън! Е, не ме бива и това.
Това са само част от състезанията, които район Оборище организира в столичния парк Заимов. Топчета, фунийки, ластик, въже, бой с пистолети, водни пистолети. Искаме да създадем мост и диалог между поколенията. Компютрите и технологиите имат своите плюсове, но имат и своите минуси и трябва да търсим баланс. Моите деца казват, ей ти си има много, от детство ние го нямаме. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Такива бяха новините в четвъртък. Следват спорта и прогнозата за времето. Не пропускайте и интервюто в новините след малко. До скоро.